Здравейте, аз съм Ники, а това е третият епизод от Watch Dogs. Аз пред току-що ставам, но много ми се играе и ще направя един бърз епизод. Предния път приключихме до... трябваше да хванем този, който се обади на сестра ни да я безпокои. Така че, нека да действаме вече. Зачем то голф? Не. А той сега се взриви? Или? Добре, няма да гръмне. А, не. О, мисля, че е готов. Мисля, че това беше. Добре. Да, ама не мога да спра. То са му платили, но само да се обади, а по... Ние го причукахме. Бадбой, а този бадбой фактически ни помага да... Ама някакъв той хакер. По-нататък ще разберем кой е всъщност. Добре, айде. Добре, нека да караме поне докато говорят. We failed, and they just added more armed guards, so it won't be easy. Be careful. Доста бързо минахме тази мисия, между другото. Аз предния път мисля, че доста време се гонихме. С това. Добре, сега да погледнем. Между другото, ето тези тук, ето това. Това са кули, които обслужват това, CTOS, т.е. градската мрежа и може да ги хакваме за нас си. И се отключват допълнителни неща по картата. А и самото отключване е доста интересно, защото е съвкупност от т.е. това е нещо като квести. Да речем. А. Ето това са блокерите, когато ви гонят. Мога да ги отключвате и съответно този, който ви гони, не го е много приятно. Така, да продължим с играта. Път ще спра радиото.
немного пустое. Много ми се играе играта. Постоянно искам да играя и да записвам, но нямам времето, а и нямам по-скоро времето, в което съм сам, за да мога да го правя. Винаги се намира кой да влезе по време, по средата на клипа. Така че ще записвам когато мога. Винаги съм си мислил, че е много лесно да говориш. Оп. Не, спокойно бе, спокойно. Че е много лесно да играеш и да коментираш всяко нещо, което направиш. Осъзнавам, че не е толкова лесно. Сега вече. О, ясно, сега ще си купуваме оръжия. Къде е магазина? О боже, аз съм спрял пред магазина. Това е голям магазин, бе. Да, шефе, дай оръжия. О. Аз мисля да си купя направо. Ето това. Направо да си го имам. Over the past few weeks, CTOS centers throughout Chicago have increased security due to several attacks from the hacker group DedSec. When asked about security changes, Bloom spokeswoman Charlotte Gardner was decisive. Chicago's safety is paramount, so we've hired private security for every CTOS control center. These highly skilled peacekeepers have trained in the most dangerous regions of the world. In fact, Ms. Gardner, these peacekeepers you refer to are military mercenaries, many with criminal records, isn't that true? Indeed, they've served time in the military, but we should hardly reject our presence for proud people in the country, should we? Имаме. О, добре. О, имаме и автоматч. Е, мисля, че за сега за момент сме много добре. Чакайте да ги приберем. Между другото, ако ви види някой с оръжие на улицата, хората веднага почват да звънят в полицията и става доста неприятно. Ето това е нашата кола. Не, това сега да направим. Добре, може ли да... Кой ми дари книжка? Радиото е ужасно. Ще го спра следващия път. Просто не искам да губя време сега. Сега ще има екшън. Аз знам. Да, да, да. Спомням си какво се случва тук. Добре. Така. Нека да видим тук. Айде, ела. Ела, ела. Много добре. Виж сега какво ще стане. Да, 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 точно така. Ела, ела.
Ajde. Evo, evo da vidiš ko će tam. Točno tako, evo, evo. O, dvama. Ne, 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 dvama ti si idete tam, a tako. Добре. Има ли още? А, има. Я да видим сега. Добре, някой няма ли просто да... Чакай се да видим тук отгоре. Няма ли някой от те просто да... Добре. Оп! Много добре, не знам какво всъщност скакваме, което е на тях. Но... се получава много добре. Добре, аз мисля да спя да се занимавам с тях отдалече и просто да влезна и... да имам малко екшън. Добре, нека да влезем направо. О! Добре, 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 разбрах, разбрах. Явно няма да е толкова лесно, колкото си мислех. И защо не стрелям? Добре. Добре. А между другото, аз правя нещо, само секунда. Да. Оп, простете. Да, не стрелям, защото без искам с другата ръка фон пада на... А, не. Така ли стана? О, взехме си. Видяхме си узи. Добре. Айде нека да презаредим. Добре, продължаваме. Ще има ли още или? Май сме оправили всички. А това какво е? Ага. Ето сега по този начин отключваме. Тоест, хакваме нещата. Да завлезем в някой... Ето, хоп. Това явно са фаерволите. О, това е с време. Добре. И ето влизнахме в сървъра. Вече може да хакнем сървъра. Да, няма да го гледаме. И какво се отворихме? Още част от града, с които ще можем да хакваме допълнително. Както виждате, има и антени. И аз показвам, но някак да вие ги виждате. Но... вече имаме достъп до повече част от града. Добре, не може ли? Keep an eye out for online traffic to be fixers in the network.
От това са другите хакери в града. Значи, тях трябва да ги убиваме едва ли не, за да не пречат на хакването. Защото ако ние ги виждаме, те виждат нас. Ага, добре. Тук приключва. Може да си ходим. Ама нещо за събиране. Аз между другото обичам да обикалям и да търся разни работи, но... Ето, да се намери. Ай го прибри този автомат, само ти пречи. Вери как? Добре, ако искате, даже мисля това да е всичко за този епизод, наистина много съжалявам, но нямам, както ви казах, нямам времето да бъда толкова време сам. И ще продължа следващия път. До скоро!